Много по-неточен си, брат. Нали? Ай, бе. Брат, не става, Биле. бе. Да. Ай. Ще игра с този тъп пистолет да го еба. Аре, спри се, бе! Брат, кажеш, че ти я взел много. Еми, брат, пак взима. Той го флашна, да Другия знаеш. си там. Дай му влезе на 3. Това насрамал. Ей, виж какъв скин има, бе, брат. Къв? Тие да не са удевишници, бе. А, не. Не, бе, ти, бе. Добре, бе. Ма има много як скин, брат. Еми. Честата къса. Или смолкна там, бе, тапанар. Не, дядо ти. Там не са. Хвърли гранойшън. Пази от шорта, брат. Добре, бе. Тя май няма да отписка. Един не мина. Помощ, брат! Аре, убивай го, бе! Той ма дупче, мана, ти седиш като някакъв изрод. Аз като не го виждам, брат. Не. За какво седиш там, като не го виждаш, бе? Айде да ги Бат си тъпят. Съотборник, майно. Аз силно за едно по 2 игра. Ге, те дават звуци вече тия игроите, бе. Флашка. Зад мен. Брат. И през стената, брат. Флашнах ли го, бе? Дай ми емка, бе. Да, бе. Ти май искаш ти пръсна каскета, а? Другия път, като ми кажеш, дай май си играш с пистолет. Купувай си такова. Ей, къв синхрон имаме, брат. Като делфини. Брат, той е зелен пред смолка и гледа наляво, брат. Пак аз го чаках от джаз. Айде да ни им даваме нито един рунд, сенче. Ай. Аз взех АК. Запушвай пак там, фърляй там смолка ти. Флашкам. Не е шорта, брат. Бах ти то, бе, брат. С АВП, Да, бе, то как взе АВП, бе? Откъде я знам, брат? Ми той има лост бонус, брат. Дясно. Браво. Това дали го Дай ми напука. го авето, ако искаш. За какво ти като ти мога да играеш? Аз ще съкам с него, аз ще съкам. Тя е да те пазва скъм. Оф, майна. Браво. Ге, ти там ли отиди, бе? А, не, бе. Е, тя бе пето, сенче. Не би се. Вземи го, бе. Не би се, бе. А брат, взех емка вече, бе. Какво да направя?
Ти си хвърлял флашки. Това в крака го цилната го е. Брат, много цъка ми мая. Да. Това ни един дрон ще им дадем на тия. Дали се изнервят сайнче, брат? А, не бе. Аз помня. Абе. Брат, за какво пълни там смолка, бе? Не ека бе, да има. Излезна. Къде? И двамата са там, брат. Ми, брат. Да беше убил един няма ли? Той лиш къв саунд има, брат. Къв? Не чули? Ай сега да ги простим. Че излезем на флашка, чули? Асенч! Вари бе. Хвърлям флашка и отиваме. Тука са! Къде е? То до мен бе, брат. Брат, то включи май някакъв хак. Долу, дясно, долу. Бах ти кучето. Брат, нямаш патрони. Той няма. О. Тука поне се спасих мисайли, ще сме равни, брат, и... Мисля, няма как да загубим вече. А тука можем ли, бе? Може, ама Ай. пак ще излезе на вратата, брат. Не можеш бе, брат, как ще можеш, бе? Брат, ти знаеш, че ги гърба, бе. Добре. Че като ги сгърбиш, аз вече минах играта, брат. Аре бе, брат, какво правиш, бе? Какво правя, бе? Какво стреляш там без пред нищо? Не съм стрелял, бе. И за брат, кой това е фърляш граната. дикой, бе, брат? Аре да излезаме, че нямаме време. Давай, поне сме двамата, давай. Той е със снайпер! Дай бомбата, фърли бомбата! Брат, то ще хвърлям бомбата ти от... Аз през това време го пускам за бомбата ще хвърля, брат. Еми да залагаме тъп. Дали си терорист? Как ти тъпака, брат. Аре, връщане в играта ли или?